Вече се вижда екрана ти. Страхотно. Сега зарежда, предполагам, и сме на линия вече. Само да потвърдите. Да, заповядай, чуваме те и виждаме. Страхотно. Ами, добро утро, колеги. Благодаря професор Кръстева за тази възможност и се надявам това кратко интро на влиянието на културата в маркетинга да ви е доста полезно за знанията и уменията. Като цяло, ще се стремя да говоря максимално както на езика с термините, които се използват в учебниците и прочие, но от време на време ще давам и съпоставка с реалния бизнес и какво ние използваме, за да може да е максимално близко до едновременно лекциите и до това, което след това ще се сблъскате с него в реалния живот, когато започнете работа в една компания, маркетинг агенция или друг тип бизнес институция, дори неправителствена организация, правителствена и прочие. За да направя краткото интро за себе си, казвам се Илия Иванов, а като цяло се занимавам с комуникации и маркетинг, като в момента заемам позицията бизнес-развитие за Централна и Източна Европа в Viber. Като цяло преди това съм работил в големи международни корпорации, PR, маркетинг агенции, НПО сектора и прочие. Имам бекграунд в сферата на социални мрежи, медиа инфлуенсъри, вътрешни и външни комуникации, събитие, product development, business development и прочие. Тоест почти всичко от маркетинг микса. Тъй като в момента позицията, която заемам, тя се води business development, но работим с много кампании, които са свързани за няколко пазара регионално, дори понякога и глобално. Тоест, в повечето случаи много рядко правим локални кампании, които са единствено за България или Унгария, например. Така че ми се искаше малко да наблегна на това и за различните аспекти, когато вие използвате една и съща кампания, но я локализирате за няколко пазара, тъй като там има няколко тънкости, които е много важно да се вземат под внимание. Та, за да не губим повече време, продължавам със следващия слайд. Предполагам, че до тук сте си говорили какво е аджба това култура, какво значи за обществото и прочие. Та, колеги, тук ми се иска някой от вас да сподели какво помни, какво се сеща, за да знаем откъде да започнем и как да, на кое да наблегнем. Та, какво е култура? Някой? Още не сме се събудили, сме в лекцията просто за да отчетем присъствие или... Да, малко ми се иска на тази лекция да стане и лек диалог между нас, така че ще е хубаво някой да се анмютне и да сподели. Чуваме се, нали? Илия, ние се чуваме, но хибридното обучение сложи някои отпечатъци върху поведението и на студенти и преподаватели. Така че това, че не ти отговарят в момента, не означава, че не те слушат. А другия проблем е, че ние поне в този курс за сега все още не сме говорили за култура. Окей. Добре, в такъв случай ще си отговарям сам. Добре, културата е, така се каже, набор от общи вярвания, обичаи, традиции и прочие, които са еднакви за хомогенна група. Било то географски, било то възрастово, било то и национална идентичност и прочие. Тоест, ако го погледнем от обичая, който е слагане на мартеница, той е традиционен и за България, но го има и в няколко страни около България. Тоест, това може да се разгледа като културен обичай, който е регионално. Има различни аспекти на културата, които са характерни само за една географска ширина в територията на дадена страна или в този контекст, било то различни суеверия и прочие, това също са различен тип части от нашата култура. Взимайте всичко това предвид, освен културата, нещо друго, което доста силно влияе върху маркетинга и различните кампании, които ние разработваме, и религията, тъй като тя е същевременна част от културата и формира, така да се каже, обичаите, вярванията на хората в даден регион или дадена страна, демография и прочие.
Защо говорим за култура и религия в контекста на маркетинга? Идеята е, че когато вие разработвате дадена кампания, тя е или даден продукт, е много важно да го съобразите с потребителите и кой стои отсреща и защо хората ще го купят и как да го промотирате на дадената аудитория. Тъм, защо тези два аспекта са важни? На първо място имаме културата и религията, тъй като когато вие промотирате даден продукт, е важно да го представите по възможно най-добрия начин, възможно най-добрия начин от гледна точка на потребителите и ако сте голяма международна компания, да е в максимален брой географски ширини и да е с еднакви креативи. В случая ще е леко безсмислено ние да представяме и да промотираме най-основния пример свинско месо на мюсюлмански страни, тъй като реално в тяхната култура, в тяхната религия, се залага яденето на свинско като нещо нередно и не толкова прието. В този ред на мисли, тук религията оказва въздействие върху компаниите, които, например, се занимават с преработка и разпространение на животински продукти от свински происход. В този ред на мисли, те не биха се фокусирали върху пазари, които са мюсюлмански насочени. И ето тук е един директен пример на нещо много основно и защо то не е подходящо за дадената аудитория. Има и друг набор от доста такива примери, които ще разгледаме малко по-късно в презентацията. Една кампания на много пазари, въобще това е девизът и мотото на много международни компании, тъй като ако вие сте да вземем, например, Coca-Cola, Nestle, Mondelez и имате един и същи пазар, да кажем бранда Fanta или бранда Coca-Cola, много по-лесно е вие да направите една централна кампания с креатив, като тук уточнение какво е креатив. Креатива са всички материали, които съпътстват дадена маркетингова кампания. Било то ключова визия, било то допълнителни материали и прочие. И в случая тук какво се случва? Създаваме ключовите визии, които са с еднакви послания и прочие, като след това те биват преведени и локализирани за всеки пазар, в който ние искаме да развием дадената кампания. По този начин това е доста кост-ефективно и доста успешно, така да се каже, тъй като е много по-лесно централно вие да контролирате процеса, можете да подсигурите, че всички ще имат еднакъв тон на комуникация и прочие, чрез локализацията на тези материали, и когато вие имате един потребител в днешния свят на глобализация, и той пътува от точка А до точка Б и види една и съща кампания, респективно импакт върху него ще е доста голям и когато той пътува примерно от България в Германия, има една и съща кампания, той вече ще е запознат с нея и ще може много по-лесно да се конвъртне и да купи вашия продукт. Разбира се, в момента пътуването намаля леко, но тази гледна точка също е доста голям бенефит, така да се каже. Само секунда. Имаме няколко типа кампании и материали, които създаваме, като те могат да са локални, т.е. когато те се създават за един пазар. Да кажем, имаме контекста на България, имаме локален повод или нещо подобно и създаваме локална кампания. Имаме регионално, когато тя се създава примерно за региона за Централна и Източна Европа, за Европа като цяло, за балканските страни. Това е регионален тип кампания и глобална, когато се създава за цял свят. Тоест, при локалната търсим целта, съдържанието и всичко да е максимално съобразено с локалната култура, да кажем на една страна или на едно място, като си позволяваме максимално много да стъпим на традиции, обичаи, да имаме препратка и прочее, т.е. при локална кампания, ние можем да си позволим да направим локална кампания за Баба Марта, която да е само за България, например. Можем да направим кампания, която е за Стефанов ден или нещо подобно. Т.е. тук, както виждате, самите поводи за комуникация и кампании съвпадат с много локални обичаи, тъй като много от компаниите използват именно тези събития, било то Великден, Коледа, локални чествания и прочее, за да засилят маркетинг комуникацията си. По същия начин е и Свети Валентин. Това са примери за регионални кампании, като в случая защо регионална, когато имаме било то Великден за източноправославните християни. Във всички страни, където се чества Великден, се създават един асет материали, които след това се разпространяват и просто се превеждат и локализират на различните езици. По същия начин е кампания за Рамадан и прочие според религията.
Тоест, тук имаме при локалните и регионалните кампании, имаме застъпването на традиции и обичаи, които ни помагат да имаме по-силна комуникация към потребителите. И не на последно място имаме глобалните кампании, които в повечето случаи дадена компания решава, че ще пусне продукт Хикс на няколко пазара, които са глобални, като те започват глобална комуникация без повод или се стремят да го обвържат с някакъв глобален повод, за да може, нали, да създадат повод за комуникация. Тук от гледна точка на въздействие, разбира се, основен момент се оказват бюджета, колко е голяма кампанията, разпознаваем бранда и прочие. Но спрямо изследвания, 7 от всеки 10 потребителя биха купили нещо, което е от локална кампания и максимално близо до тяхната идентичност и до тяхните локални вярвания, култура и прочие. Тоест, това показва, че локалните кампании с локални материали са най-успешните и продават най-много продукти, тъй като те са най-близко до потребителите и ние се поставяме в техните обувки, така да се каже. Да, след като направихме разграничението, ако вие сте бранд и прочие и имате ресурса, определено бих ви препоръчал да създавате локални кампании, които въздействат и засягат теми от ежедневието на вашите потребители във всяка страна и територия, в която те се намират и навистъпват на максимално голям брой вярвания. Подобен тип е Дейзи с черната котка на по-миналата година, когато имаше вярването на виза черна котка да ти мине път, което е традиционно за Централна и Източна Европа, така да се каже. Като тази кампания, нали, те я направиха и беше доста успешна, тъй като реферираше към нещо локално или регионално в случая. И реално имаше доста голяма awareness. Кампанията беше, нали, не е нужно черна котка да ви минава път, застраховайте се на време, да ви бяха го вързвали по този начин, което е доста успешно. Така, продължавайки нататък, за да ви покажа, нали, една глобална кампания. Предполагам, всеки от вас е попадал на новия Samsung Galaxy S22 Ultra и S22 серията, която те пуснаха преди няколко седмици до месец. Както виждате, това е скриншот от техния локален сайт за България, както и техния глобален сайт. Тук всичко е локализирано максимално, т.е. преведено е от до, защото това е глобална кампания и при продажбата на техника, електроника и прочие, в повечето случаи локализацията и адаптацията на глобалните кампании към локалните е доста от до, така че това е един такъв пример. Няколко други примера, които имаме, нали, са от други брандове, за които ще разкажа след малко, но идеята и най-енергоефективното нещо за даден бранд е да имате една кампания, която да е локализирана на множество пазари. Целта от бизнес перспектива е, не се разходва толкова ресурси и вие подсигурявате, че имате един тон на комуникация към аудиторията си. Та, какво е локализация или адаптация? Това е, когато вие имате глобална ключова визия с всички послания и прочие и ги превеждате, заедно с това адаптирате за даден пазар. Като правим разлика, че локализацията не винаги е дословен превод. Да, може да е дословен превод, но много често се случва от английски, тъй като повечето кампании се създават на английски, на български в случая да няма доста подходяща дума. Примери за това са Customer Journey, Customer Experience и прочие, защото или Customer Centricity, което би трябвало да се преведе дословно е Customer Centricity, би трябвало да е потребителя в центъра или нещо подобно. В повечето случаи се превежда с ориентираност към потребителя, защото просто различните езици звучат различно. Също така има дадени елементи от креатива, т.е. когато имате визия или видео и така нататък, които за даден пазар не биха били възприети по окей начин. Преди време, предполагам, че много от вас се сещат за Lidl и една кампания, която те имаха с тяхната техните тематични седмици. В момента не се сещам седмицата за какво беше. Но какво се случи? Те искаха да направят тематична седмица, която е посветена, мисля, че беше гръцка седмица,
при което бяха сложили множество, бях сложили Санторини и емблематичните църкви, които се намират в града, на визиите и на опаковките на много от техните продукти. Цялата комуникация вървеше с тези, с тази визия, която беше с църквите и реално за християнския свят, т.е. за Централна и Източна Европа си представете, както и за Централна Европа. Тези визии бяха с Санторини с кръстовете, нали, снимка от пейзажа, който промотира гръцката седмица, до тук всичко страхотно. Но в някои мюсюлмански страни, където те също имаха магазини, бяха решили, за да може да са максимално близки до потребителите, да премахнат елемента, който е християнски върху снимката. Тоест, респективно, те бяха премахнали кръстовете на църквите в Санторини, при което това нещо се забеляза от множество от потребителите и стана доста голям регионален скандал, точно във връзка с това, че те бяха прекалили дори с локализацията, за да са максимално близко до своите потребители. И беше доста силна, доста силен пиар скандал в, на база маркетинг кампания. Това е много вероятно да се случи, ако локализацията не е до изпипане, не е направена до края и прочи. Разбира се, те имаха официален стейтмент, че целта им е била да са максимално близо до потребителите, да не насаждат омраза между религиозните вярвания и прочие. Но в крайна сметка нали остана това недоволство от страна на гърци, християни, защото се зачеркват кръстовете, за другите страни, в които нали, това вярване не се изповядва. И нали отново започна този диалог, който беше основно в социалните мрежи, но все пак беше доста голям и почти всички хора, които се занимаваха с маркетинг и дори повечето от крайните потребители бяха наясно за това какво се случва. Та това е един пример за това как използвате регионална кампания. Стремите се да я локализирате максимално, за да е близка до потребителите ви, но в крайна сметка малко прекалявате и, както се казва, го предобряте. И в този ред на мисли си правите, както се казва, мечешка услуга. Тъп, целта е винаги локализацията да е премерена, като погледнете началния и крайния резултат да са близки или еднакви, и другото, което е да са максимално съобразени с това какво очакват потребителите и това какво вие правите. Давам пример, защото локализацията, освен при маркетинг материалите и прочие, я има и при продуктите. Ако разгледате съдържанието на някои видове газирани напитки, алкохолни напитки и прочие, когато те се предлагат в Централна и Източна Европа, дори по страна те са леко различни, в Централна Европа те ще бъдат една идея по-безвкусни, т.е. ще бъдат с по-малко съдържание на сол или захар, докато в Източна Европа ще бъдат с повече сол или захар от съответното съдържание. Това е тъй като хората, колкото по-отивате на изход, на изток, от Централна Европа към изтока, толкова повече те харесват да има съдържание на захар, да е по-сладък вкуса или по-солен вкуса и да е по-отчетлив. Този ред на мисли, вие можете да имате един и същи продукт на няколко пазара, но разгледайки го географски, хората са привикнали в културата си и кухнята си да готвят различни неща и в този ред на мисли повечето производители адаптират продукта си по територия в зависимост от това. Нали, разликата е буквално няколко милиграма, но също това е пример за това как се напасва продукта спрямо потребителите. И в контекста на международния маркетинг вие би трябвало да сте запознати, тъй като ако опитате да кажем газирана напитка Хикс в България и опитате в Полша, шанса да има леко разминаване от рецепторите ви и това, което усещате, е доста голям. Та да, до тук смятам, че нещата са ясни. Ако някой има въпрос, ще се радвам да ме прекъсне във всеки удобен момент. Продължавайки нататък, след като си изговорихме за локализацията и прочие, давам няколко конкретни нагледни примера. Един от тях е IKEA и техния доста прочут каталог с различни интериорни решения и прочее. Тук разглеждаме два варианта на IKEA за кухня. Първия вариант е от щатите, където хората обикновено живеят в suburbs или в доста големи и просторни апартаменти in general, като за тях е доста търсена просторната атмосфера, уюта от дома и прочие светлината и така нататък, като в ляво виждате типично американски стил кухня, в която има доста място, докато от другата страна същия каталог в същата година със същата кухня промотира кухнята отново в Китай, където тенденциозно хората имат много по-малко пространство. Мисля, че разликата беше около 3 пъти, т.е. хората в Китай имат 3 пъти по-малко пространство за живеене, отколкото тези в САЩ.
Като там основно се набляга на по-малки решения, които са компактни, с оглед на това, че там хората живеят обикновено в едностайни или двустайни апартаменти, в които живеят няколко човека. И в този ред на мисли, за да е по-актуална офертата и да е по-близко до потребителя, както виждате, хладилника е преместен, кухнята и част от интериора е изрязан и в този ред на мисли е леко пренаредена, за да може да е максимално близко до потребителя и да предоставя, нали, техния контекст. Тъй като ако промотирате лявата снимка на хората в Китай, никой няма да я купи, защото първо ще си помисля, че е over expensive и второ никой няма да има къде да завре такава кухня. А ако промотирате обратното на хората в Щатите, кухнята от Китай, те ще бъдат, защо ми е тази кутийка, това нещо не ми харесва, нали, много е малко и така нататък. В случая в контекста на самия клиент, целта е да се пусне максимално много тяхната перспектива и да е максимално близка до тях. Но и продължавайки с примерите, докато сме все още на вълна IKEA, имаме UK vs. Саудитска Арабия. Отново сме на каталога на IKEA през 2011. Имаме много примери в този тип маркетинг, които се смятат за дискриминационни, но до 10 години насам, в някои от мюсюлманските страни в Близкия изток, много от жените бяха премахвани от рекламни материали, каталози и така нататък, тъй като основният фокус в религия и религиозно беше върху мъжете. Разбира се, има много програми за diversity and inclusion, които се стремят именно с този, да се борят с този проблем, за да може жените да застанат равно до мъжете от европейска гледна точка. Извинявайте. От европейска гледна точка, нали, този социален проблем за нас може би стои една идея по-назаден план, но в много от мюсюлманските страни това наистина е проблем и да се дават права на жените, било то да излизат сами, да отидат до магазина, да не са забулени, също така да могат да карат кола, най-малкото да работят, но и това са основни права, които те до съвсем скоро нямаха и в момента много от тях се борят, за да ги придобият. Затова са свидетелства и каталога на IKEA от 2011, където жената просто е била премахната от промоцията, за да може самия артикул да е по-купуван и да няма точно този смут сред обществото, защото за тях дори това е смут, нищо за нас се приема като нещо нормално, а го има. Другото, което е, имаме отново подобен пример от 2012-та, с IKEA каталога им, където жената отново е била премахната. Като тук е семейството, което си мие зъбите и се подготвя, нали, като те продават различни аксесуари за баня чрез този чрез тази визия. Както виждате, в Америка цялото семейство мие зъбките, което е нормално, докато в Саудитска Арабия имаме жената, която отсъства от каталога. Това е отново през 2012-та. Както споменах, нали, брандовете правят всичко възможно, за да могат едновременно да продават своите продукти, но в същото време, нали, да подкрепят подобен тип уязвими групи. Примерно в Саудитска Арабия през 2019, доколкото си спомням, IKEA отново издаде каталог, който беше по-кратък от обикновения, но именно насърчаваше жените покрай 8 март с това те да участват в повечето им реклами, именно по този начин, за да заявят като компания, че да, те разбират този проблем в обществото, но в същото време имат социалната ангажираност да превъзмогнат този стереотип в обществото, за да може лека по лека жените да вземат равното си място до мъжете, както е в голяма част от останалия свят. И, нали, важното е, като бъдещи маркетолози, когато вие създавате подобен тип кампании, било то за ислямския свят, било то за различни страни и прочие, да взимате всички тези важни точки предвид, защото буквално, когато правите глобална кампания или регионална, нещо съвсем маничко, като добавена жена или или неправилен мотив, който се разпознава от страната, сложен на неправилното място, може да, както се казва, да ви обърне каручката и буквално една страхотна кампания да прерасне в голям пиар скандал за бранда, за който вие работите и който вие развивате. И в този ред на мисли е много важно вие да преценявате и да познавате локалната култура, за която вие правите кампании. Ако работите само за България, е страхотно, но ако работите регионално или глобално, доста по
Важно е да знаете различните елементи и да сте наясно какво се случва. Много често се случва някоя глобална кампания да е скучна за даден пазар. Това е възможно и доста често срещано, защото повечето брандове, за да могат да използват кампанията в 120-130 страни, whatever, те правят дженерик кампания, която е доста основна и постна, за да може да се отърсят от максимално много конфликтни точки, било то с култура, религия, вярвания, символика и така нататък. Защото по този начин кампанията ще е релевантна. Да, няма да е ексайтинг, колкото поставянето на локални символи в даден контекст и продукт, но със сигурност ще е доста по-успешна и ефективна, за да не създаде скандал. Тоест, тук целта е вие като маркетолог, който отговаря за отдел, който е регионален и глобален, да прецени какви са рисковете и заслужава ли си да бъдат те поети, за да може вашата кампания да върви в максимално много пазари. И не на последно място, имам още няколко примера, които ми се иска да разгледаме. Имаме Кристина Агилера, която е доста, т.е. напоследък не особено, но преди време беше доста известна певица с своите албуми и прочие. Като цяло това е един от нейните албуми, промоцията и Лотус, като тук разглеждаме примери от Европа и Америка върса с примери от страните, които са мюсюлмански, т.е. Централния и Близкия изток основно. Както виждаме в кавъра на албума, който е за Европа предназначен, тя е доста по, така да се каже, облеклото и е доста по-оскъдно за сметка на това в Саудитска Арабия, например, както и при Кейти Пери. И също важи и за промоцията на басейни. Тук виждате доста драматична разлика, когато понякога хората се поувличат и навиза да са максимално близки, прекаляват с локализацията, но това са няколко примера, които наистина са out there, съществуват, били са през последните години, но имайте предвид, че вие можете да се стремите да избягате тези елементи и препратки, но много важно е да знаете, че т.е. да не прекалите, тъй като в момента движенията са други и особено за Women Empowerment, което е доста важна тема и искрено аз подкрепям. Целта е да се дава максимално много подкрепа на жените, именно в тези страни, за да може брандовете заедно с тях да застанат и да се правят максимално много кампании, които ги насърчават. Целта е да вървите по тънка линия, т.е. както се казва, да не ядосите твърде много населението и да стане голям скандал, но от друга страна да ги насърчавате стъпка по стъпка, т.е. baby steps, за да може да те да станат максимално успешни и да станат част от живота и обществото и да се приемат еднакво в цял свят. Нали, вие като маркетолози, вашата мечта ще е един ден да в цял свят, каквато и кампания да пустите, тя да е максимално ефективна и успешна във всички канали, за да може да е максимално близка и потребителите да са еднакви насякъде. Разбира се, това е една визия, която е много идеална и не работи, мисля, в повечето случаи, но винаги може да мечтаем и да. И общо взето, това е от мен като презентация и как въздейства културата. Оставих си малко време, ако желаете да ме попитате нещо или имате въпроси на среща, така че съм на линия. Аз ще се възползвам от случая да благодаря. Да кажа, че когато Илия беше малко по-свободен, отделяше повече време да идва да работи като хонорован асистент във факултет. Но очевидно сега ангажиментите порастват и ето можете в лице да го попитате как се чувства на една такава позиция алумни на стопански факултет. Или от сърце ти благодаря, тук ще спра записа. Да, няма проблем. На първо място